Шерабада сейде рокамада рабада со. Ерабада сейде шерабада со. Аз идвам тази вечер пред Твоя престол на благодат. Идвам тази вечер не защото съм длъжен да дойда тук на църква, а за това, защото аз те обичам. Когато човек обича, той отива на срещата и чака с нетърпение Богът на своята любов. Така че тази вечер, Исус, аз съм тук поради Тебе. Аз съм тук не поради хора, не поради общества, но аз съм тази вечер тук да се покланям на онзи, който ме възлюби с вечна любов. Затова те моля тази вечер, Ти си джентълмен. Ти си личност, която никой не ангажираш и никой не принуждаваш. Но, Татко, Твоята любов ни задължава. И поради тази любов безусловна, безгранична, любов, която човешки ум не може да схване, аз съм тук на това място, за да Ти кажа, Святи Дух, ела тази вечер. Изпълвай всеки един от нас. Изпълвай ни с Твоето присъствие. Искаме тази вечер да имаме среща с Тебе. Искаме тази среща да бъде незабравима среща. Искаме тази вечер, Господи, отново да бъдем в Твоето присъствие. Отново, Татко, да се покланяме на Тебе. Отново, Татко, да пиеме от Твоето присъствие. Отново, Татко, когато ние сме с Тебе, ние сме радостни и щастливи. Ние се чувстваме живи, когато сме в Твоето присъствие. И когато Твоята милост тече безусловно върху нас. Татко, благодаря Ти за Твоята любов. Благодаря Ти, Татко, защото Ти възлюби света и изпрати Сина Си на земята. Благодаря Ти за мен, Татко, защото аз, който не заслужавам да се нарека с Твоето име, Ти ми даде правото да бъда Твой син, да се нарека с Твоето име. Благодаря Ти заради това, че Ти си дал живота си и за мен. Благодаря Ти за това, че Ти отдаде себе си. Отдаде себе си, остави царството си. Остави Твоето царство, царство, което ангелите се покланят. 24 старейшини се покланят и всичко на небето казва: свят, свят, свят си! Шерабада сей, еракамата рабада со! Вярвам, че тази вечер Твоят огън ще слезе тук на това място. Твоят огън ще ни изпълни с сила. Твоят огън ще ни зарежда. Твоят огън ще ни обновява. Твоят огън ще ни възстановява. Хваля Те за това. Хваля Те за това. Хваля Те, защото аз без дори да имам причина да се нарека с Твоето име, Ти ми даде право. Ти ми даде наследство чрез смъртта на Сина Ти. Благодаря Ти за това, че Ти не си ми изоставил, не си ме забравил. Майка любяща ще изостави децата си, но Ти нас никога. Хваля Те за това. Хваля Те за това. Изпълвай, изпълвай, изпълвай тази вечер. Изпълвай тази вечер. Изпълвай тази вечер. Изпълвай тази вечер. Ако някой е дошъл наранен, да си отиде възстановен. Ако някой е дошъл немощен, да си отиде силен. Ако някой е дошъл болен, да си отиде изцелен в името на Исус. Ако някой до тази вечер е бил далеч от Тебе, приближи го до себе си. Приближи го до Твоята любов. Покажи му, що е любовта Ти отново. Ако до сега, Татко, ранният дъжд се махна от него, излей късния дъжд, излей дъжда на благословение върху нас. Ние се нуждаеме тази вечер. Нуждаеме се от Твоята бащинска любов. Както един баща чака сина си, така тази вечер знам, че Ти ни чакаш и Ти ни искаш. И колкото и ние да сме паднали, колкото и да сме грешни, Твоята любов ни обича. Ти ни обичаш, Бог е любов. Хваление и поклонение на Тебе, Царю. Хваление и поклонение на Твоята огромна милост, която имаш към нас. Халелуя! Благословено и свято да бъде името Ти, Татко. Чувстваме тази вечер Неговото присъствие. Чувстваме Духът Му свят, още преди да сме започнали как се движи.
чувстваме Неговото присъствие между редиците и как Той минава като вятър, как минава като огън. Халелуя!